Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Властта и протестите ще отговарят. Професор Михаил Константинов, математик-анализатор, и Ивайло Крачунов, агенция Блиц. Беновска пита. И двамата анализатори. Професор Михаил Константинов, добре дошъл. Заповядайте, не знам дали е добър ден. Заповядайте. И Ивайло Крачунов, заповядайте. Мога ли веднага да ви започна с деловите въпроси? Има ли промяна в предизборните настроения след оставката на Валери Симеонов, след призива на Волен Сидоров към Каракачанов да си подаде и той оставката, след опита, бих казала, за организиране на голям протест? Има по-скоро едно временно напрежение в държавата, има ескалация на напрежението, но според мен няма промяна в конфигурацията и в настройката на управляващата коалиция да изпълнява своя мандат и своята предизборна програма. Професор? Няма данни за промяна в настроенията. В най-добрия случай след 2-3 седмици може да имаме наблюдение, но тогава ще има и нови събития. Но е по-хубаво да си спомним какво се случи преди 6 години. Имаше една огърлица от сравнително нормални държави по северния бряг на Африка. Марокко, Тунис, Либия, Египет, Йордания, Сирия и така нататък. Те бяха сравнително добре развити държави за оне континенти за това време. И сега вижте какво останало от тях. Дори Йордания, която избяга от голямото нещастие, в момента е пълна 2 милиона души избягали от Сирия. Какъв е паралел? Това се нарича с нежното име арабска пролет. Арабска пролет, да. Мен ме е страх да не направим българска зима тук. Има ли основания? Много бързо се организират такива неща и освен това, вижте, не е нужно всички да се вдигнат. Обикновено властта се сменя по такъв начин от малко агресивно и кресливо мнозинство, както виждате, тук може да използваме определението. Ивайло, кой организира? Каза професора много лесно и на мен ми се струва, че някакси лесно се случва. Какви са твоите наблюдения като управител на най-големите информационни агенции? Кои са тези, които протестират? Това са българските граждани. Видяхме, че днес само в София имаше 4 най-различни протеста. Освен това имаше и в някои от големите градове. В крайна сметка хората имат право, своето демократично изконно право да изкажат своето недоволство на глас, но така или иначе техният брой за сега е малък, за да се случат промени в държавата и смятам, че българският министър-председател Борисов е достатъчно диалогичен да се слуша в гласовете на хората и веднага да направи промени, което е доказало времето. Въпроси към двама ви. А не се ли слуша Борисов твърде често и твърде отстъпчиво в различни гласове? Било на протестиращи, било на опозиция, било на коалиционни партньори, професор. И това е верно. И не е много ясно това, дали е само положително и само отрицателно, по-скоро комбинирано. Но вижте нещо забележително, което се случва в богатата държава Франция. Там заплатите са 5 пъти по-високи. Бензин е на същата цена като тук. Тоест един французин може да си купи 5 пъти повече бензин от един българин. Обаче изведнъж бензинът им се оказа скъп. Вижте, този протест е в основата си ирационален, въпреки че е с очевидни икономически причини, особено в България. Това, че хората живеят бедно, очевидно. Не живее толкова бедно, колкото те си мислят, но все пак са на опашката. Всеки мечтае за по-голям. Аз няма да се уморя да казвам две числа. Те не са мои, те са на Евростат. Преди 10 години бяхме на една четвърт от европейския стандарт, когато влизахме в Европейския съюз. Сега сме на една втора от европейския стандарт. Това е малко, но това означава двойно увеличение за 10 години. Предположение, че те не са стояли на едно место. Това никой не го отчете и няма как да го отчете. Но все пак за малкото мислещи хора, които ни гледат в момента, предлагам това като тема за упражняване. Двойно увеличаване за 10 години. Сега, може ли да бъде и повече? В момента стандарта Полша е 75% от европейския. Да, това е по-хубава цел. Но като сме тръгнали от 25%, мислиш, че за 10 години ще ги настигнеш, т.е. ще бягаш 3 пъти по-бързо от тях, това е просто смешно. Ивайло, твой анализ като политолог, освен като практикуваш журналистика?
Моя анализ така подкрепя думите на професор Константинов. Аз смятам, че тази част от българския народ, която е по-работлива, която дава качество, която произвежда, тя е доволна от живота. Виждаме, че все повече българи така демонстрират и по-висок стандарт и пътуват в чужбина, нещо, което беше немислимо в миналите 15-20 години. И смятам, че стандарта на живот постепенно се стабилизира. Разбира се, има какво да се желае. Има много българи, които живеят в крайна бедност, но не мисля, че с протести толкова могат да се решат нещата, колкото с работа и с действия. Въпрос към двама ви. Какво трябва да направи министър-председателя Борисов фиестата, ако мога да се изрази, която се разиграва в момента при патриотите? Единият си подава оставката Валери Симеонов, Волен Сидоров иска пък оставката на Каракачанов. Каракачанов пък иска свикване на коалиционен съвет. Той трябва да прояви Борисов своето пословично търпение и то в този случай, тъй като това е проблем на коалицията, която е по-малката на патриотите. Виждахме скандалите, които избухват. Той правилно се въздържа, за да не се намесва в техните отношения. И според мен това ще е печелища тактика. Аз искам да припомня една любима мисъл на Айнщайн, който казва, че две неща са безкрайни на този свят. Вселената и човешката глупост. Впрочем, продължава Айнщайн, за първото не съм сигурен. Тоест той допуска, че Вселената може да е и крайна. Но за човешката глупост е убеден нейната безкрайна. Кой проявява човешката глупост? В всяко момент, можете да ми кажете, разправилите в малката коалиция, как да ги наречем друго яще, освен въпиюща глупост? Наливат ли те допринасят ли дърва в огъня на БСП? Същото, добива ли БСП да повече сила? Предполагам, че професора ще се съгласи в миналата конфигурация на парламента, когато тъй наречената десница в лицето на реформаторския блок също избухваха скандали между Христо Иванов и Радан Кънев, между Петър Москов, който се отдели и беше обявен за предател от малката партия на Костов, между Меглена Кунева и Радан Кънев. Така че виждаме, че тези събития също се повтарят, но в крайна сметка за мен едни избори предсрочни и парламентарни биха били вредни за държавата и трябва това правителство да изкара до край своя мандат. Разумната политика в момента изглежда да се изчакат европейските избори, които да покажат разстановката на политическите сили. До тогава има 6 месеца и повече. Достатъчно време, за да се забере какви са процесите. Това, разбира се, бих казал нормалната политическа логика. Но, както виждате, света като цяло се развива по един абсолютно ирационален начин. Хаотичен, вреден. И ние сме просто някъде някакво малко винче, което се върти така около големия сбъркан вин, който извърша хаотични движения. Вижте какво става в Европейския съюз, в НАТО. Ако искате и в Съединените щати, това е абсолютно разделение в американското общество. Това е за първи път в американската история след гражданската им война. Такова тотално разделение. Просто до степен да са готови да си гътнат държавата, само и само те да наделеят. И като казвате разделение, веднага искам да ви попитам президентът, който по мисия е призован да бъде обединител на нацията, консолидира ли нацията или я разединява? Ще взема един начален случай. Той влезе в парламента и първата му реч беше: внимавайте, остава ви малко време. Ще взема един краен случай. Днешното съобщение на неговия началник кабинет, че няма среща с Борисов и кога ще има такава среща, не е известно. Анализирайте. В крайна сметка президентът трябва да се определи дали иска да се държи като опозиционен лидер или като държавен глава. Според мен той правилно покани на разговор премиера Бойко Борисов и трябва да изпълни своето обещание, защото в момент, в който има напрежение, макар и малко в държавата, когато имаме криза на постъпване на горивата, когато има други проблеми, е добре двамата най-силни държавни мъже да намират общ език и да си говорят. В този смисъл Борисов намира по-добро решение, като често така не само взима самостоятелно решение, но търси мнението на държавния глава и е крайно време държавния глава да отговори по подобаващ и отговорен начин. Ама нещо ми се измъкваш, не ми казваш конкретно прав ли е
той първо да подвежда с обращението си, че може да се срещне с Борисов, след което да праща свой говорител да казва, че няма такава среща. Според мен е редно самия президент, когато вече веднъж е казал, че инициира такава среща с министър-председателя, той да продължи в последователно своето поведение. Дори да бил и неправилно разбран, нали? Да, а не да говори чрез своите чиновници. Аз също мисля, че изказването на шефа на кабинета на президента беше нелепо. И в този смисъл искам да припомня любимата метафора на Айнщайн. Казах я вече. Аз виждаме проявление също на една много тежка глупост. На една много тежка глупост. Не се прави така. Чия е глупостта? На Иво Христов или на президента Радев? Ние виждаме едно... Или чия е вселената? Резултата да, от едно външно действо. Значи, този, който се ангажира с това изказване, си има име и си има длъжност. И е добре, аз не знам дали неговото положение се консолидира, смисъл, това една година нямаше достъп до държавни тайни. Говорите за Христов. Да, ако е получил достъп, това е добре, аз бих се радвал, но той мисля, че дължи едно обяснение на българската общественост, защо една година не му даваха достъп. Това е нещо, което касае всички българи. Тъй като той има, очевидно, службата му е да борави документи от най-висока секретност. А трябва ли президента да го използва като свой говорител? Не, това е, че не, аз съкъл на президента няма да дам. Казвам това, което се вижда. Аз като на човек, който стои отвънка и гледа, констатирам, че действията на президентския шеф на кабинет са нелепи в този случай. И освен това мисля, че той дължи обяснения за това, защо една година не му даваха достъп до чете на тайни документи. Ако мога деликатно да ви задам въпрос, използвайки метафората на Айнщайн за безкрайността на човешката глупост и вселената, чия вселена тук е безкрайна? На президента или на Иво Христо? Тя вселената е една. Всички ние сме части от нея. Освен това има една много интересна теория, която е почти физическа и се споделя от една трета от големите физици, живи в момента. Тя е, че функцията на човека е да твори Вселената, като мисли за нея. Значи това е нашата функция. Без нас нямаше да има Вселена. Е, добре, значи... Значи глупава Вселена нещо. Още малко и към Ивайло. Твори ли Вселенската, президентската Вселена добро за България или още той не се е адаптирал към поста си на президент, който е президент на всички, а не на някоя партия. Значи, наш дълг е да творим хубава вселена. И аз мисля, че всички българи... Не питам за вас не се съмнявам. Значи, поведението на президента очевидно не е еднозначно, както се казва. Но мисля, под тази еднозначност голяма мъдрост ли се крие? Или... Аз мога да кажа и нещо друго. Като, например, сигурно има голяма мъдрост, но аз не забелязвам. Във всеки случай е добре силните мъже на България, те са двама в момента, да седнат и да си говорят. България има нужда от диалог, от успокояване и от това да не се подава на световната лудост. Аз те направо говори какво се случи с арабската пролет. Да. Дано това не го превърна в зимата на България. Спрете по тази тема, защото това е като лош пророк, Ивайло. Аз мисля, че ние живеем в една прекрасна като територия и население държава, която може спокойно да бъде в наречен остров на спокойствието. И призовавам политиците, най-отговорните български мъже и жени, да пазят тази наша нация и да се отнасят отговорно с нея, а не да я превръщат в територия на дразги помежду си. Какво ще кажеш конкретно за президента обаче? Аз казах достатъчно ясно казах, че е крайно време да се определи дали да се държи като опозиционен лидер или като държавен глава. От това по-ясен отговор аз не бих могъл да дам в момента. И според мен той трябва да приеме протегнатата ръка на Борисов и двамата да обсъждат заедно националните теми, които засягат българския народ. Къде е място? Да. И нека да помним най-важното. Нас не има днес, утре няма да не има. България е била и трябва да бъде над всичко. Това да го запомнят. България над всичко. Както Германия над всичко в германския химн, както America First е, значи Америка над всичко според президента Тръмп, така ние трябва да помним, че България е над всичко. Къде е ДПС в тази много сложна конфигурация в момента? ДПС си стои твърдо на мястото.
както през всичките години на прехода, проявява една национално отговорна политика, коригира властта, когато допусне грешки, получи това, което искаше оставката на Валери Симеонов. И в крайна сметка мисля, че ДПС като една визионерска партия ще продължи да отстоява своята политика в името на българските граждани. Професора? Да, факт е, че независимо това дали харесваме или не ДПС и неговата политика, те очевидно са били фактор за стабилност за този момент. Искам да припомня на всички, които се играят с думата стабилност, че тя е като здравето. Докато сме здрави, не го усещаме колко е важно. Не дай си Боже, България да загуби стабилност. Тогава ще видим колко е страшно. Аз, за разлика от господин Крачулов, много добре помня събитието от 96-97 година. Аз тогава бях казан, така ли беше? Значи такъв случай ги помня. Верно. Грозят ли е такива събития 96? Те в момента се опитват да направят нещо подобно. Ама да, опитат се, ама могат ли да се състоят в онзи мащаб тогава имаше глад. Истински, физически глад. И децата нямаше какво да ядат. Не. Така че това ще изкара всеки родител навън. Но, между другото, не искам тук да бъда лош пророк. Това, което ни заплашва климатично в момента, да. Ако тук сушата продължи, това да. Е глад. Това значи глад. Да. И не само за нас. За цивилизования свят. А какво ще нахлува от Африка в този момент, просто думи няма. Промените в предизборното законодателство, в изборното законодателство. Трябва ли да има машинно гласуване, трябва ли да има електронно гласуване? И на непоследно място, професор Константинов, колко са мъртвите души? Така, аз ще задам контравъпрос. Къде има машинно гласуване в Европа? В слабо развити страни. В Европа няма. А, в Европа, да. Да, аз те запитах в Европа. Има слабо развитие. А имаше доскоро в Холандия. Изхвърлиха масово машините. Заради цирковете, които се разиграха там. Оказа, че е тотално пробито това гласуване. Един направи запис на всичките... на гласуването в една секция, друг накара една секция да гласува за него и така нататък. Цирковете бяха пълни. Ирландците си купиха чисто нови машини за гласуване. На другата година ги изхвърлиха до една. В момента никъде в Европа не се гласува с машини. Така че давам косвен отговор. Гласува се в Индия, в Бразилия, в Мексико, в Венецуела. В Индия знаете защо. Да, половината население е напълно неграмотно. Да. Те не са държали химикалки. Да. Как да гласуват? Те натискат клавиши, които виждат. Така че в скоро време тук няма да има машинно гласуване и аз не го препоръчвам, защото в момента то е предвидено заедно с хартиеното. Тоест, спечалбата в скорост на обработката се губи. Освен това, да се купят 20 000 машини е смешно в България, защото ви ясно до какво ще доведе. Ивайло? Аз съм напълно съгласен с професор Константинов. Излично е наистина такъв огромен ресурс в една така скромна държава като България да се пропилява за купуване на машини. Смятам, че бъдещето е електронното гласуване, но преди това сегашния модел на гласуване също е показал своята демократичност. Електронното гласуване също подлежи на това. Това, между другото, нека да уточним терминологията под електронно. Се разбират и двата вида машини, да, и интернет така, гласуване. Интернет. Точно така. Така че интернет гласуването очевидно има бъдеще, защото натам отива света. Кой но отново въпрос, къде в Европа има интернет гласуване? Къде? В Естония, с пробити карти, както се оказа, и в два кантона на Швейцария. Толкова са. Все пак, нека да гледаме какво правят развитите държави. Трети въпрос. Бюлетините. Махаме ли цифрите, които пораждаха синдрома 15-15 и по този начин пък позволяваха на много неграмотни и на много купени да дойдат да зачертаят определената цифра и да си вземат парите и да вървят. Това беше в началото този феномен 15-15, от който спечели примерно Момчил Неков. Да, който е добър до 15. Нека да не подценяваме интелекта на българските граждани и тяхната способност за развитие. Ивайло, извинявай, аз имах много голямо желание да гласувам. Много исках да гласувам, но нямах желание. Помниш ли тази фраза? Помна, да. Тя беше в господарен ефир. Да. Така че хайде да не говорим за интелекта на българския избирател. Аз мисля, че той не е за подценяване. Това в кавички ли го съобщаваш? Не, напълно сериозно. Добре, трябва ли да махнем цифрите? Това сме го правили един път. 1999 година. Махнахме ги. Тогава, естествено, веднага се появиха така начините рабоши. Рабоша е една линийка, която като е наслоиш от горния край на бюлетината, долния край попада в квадратчето, което трябва да задраскаш. Матричка. Да. Използваха се също на вити кончета.
Кончето също така го е. Дължината, чуп, да, спомням си. И си отбелязваш. Така че махането, махането на... Българина е изобретателен. На номера пред името на партията ще доведе до връщане на тези прогресивни техники. Финално изречение, наистина кратко по една, защото имаме около 50 секунди вече. Какво очакваме от как да се разреши проблема в коалицията ГЕРБ Обединени патриоти? С разговори, най-кратко, ясно и точно казано, мисля, че премиера ще проведе отново разговор със своите коалиционни партньори по време на коалиционния съвет и дразгите ще останат в миналото. Поне така се надявам. Карамзанов трябва ли подава оставка? Не. Аз би казал дано да се върне разума в малката коалиция. Голямата коалиция има кой да поддържа разума, но малката нещо прояви неразумност. Валери Симеонов си остава с подадена оставка, а Каракачанов? Той не знам да е подавал оставка. Трябва ли да я подава? В какво е обвинен той? Знам. Аз не мога да казвам кой да подава и кой да не подава. Сидоров го иска. Но не знам, господин Каракачанов, в какво е обвинен. Много работи. Вижте, за Валери Симеонов да има баланс, да няма... Валери Симеонов просто говореше повече, отколкото трябва. Между другото, преди 5 години точно, аз бе да съм политик, кратко, попаднах в подобна ситуация. Говорих глупости. Ето, получих златен скунк, още си го пазя, стоим на бюрото. И съвсем правилно трябваше да си подам оставка. Спирам да говорим умности. Благодаря ви за това участие. Чао, заповядайте. С това, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2, приключихме днешното издание на Беновска пита. Казах канал 3 и Радио К2. Повторението гледайте както винаги от 23.15 още тази вечер до следващата неделя. Благодаря ви, че бяхме заедно. Дано сме били полезни. Беновска пита.